Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес е на Minecraft Build Battle и да видим какви ще ни бъдат днешните теми и коя по-точно ще ни се падне. 3, 2, 1, пум! Спочваме! Spooky 3, Hippo, Pigman, Zombie, Train. Имаме опит с влакчетата, но... Ще е по-яко да направим зомби. О, добре, правим зомби. Така. Мисля си аз да направим... Така, стойца. Зомби. Да направим стили зомби. Фак. Добре. Започваме. Проблема е, че не знам стивито как изглеждаше. Искам да направя пул стиви, пул зомби. Ще бъде много яко. Но както казах, проблема е, че не знам как изглежда. Затова трябва да измисля нещо. Добре, ще се справим. Всъщност това трябва да е зомби частта. Другата ще бъде по-светла стиви част. Ето така. Зомбито обаче ще бъде по-голямата част. Лайт. Ето така. Уху. В смисъл, дори да се редуват няма никакъв проблем според мен. Ето така. Следва светло синьо нагоре. Тук обаче blue, purple. По-светлата част ще бъде човешката. Ето така. За жалост нямаме всички цветове. Така. Сега, зомби главата е тежко зелена. А пък тази на Стиви трябва да бъде някаква такава. Всъщност даже по-зелено трябва да бъде. Ето това ще бъде добре. Ето така, мисля, че ще стане перфектно. Малко голяма глава май ще направим, мама. Какво да се прави? И по-скоро май ще направим обратното. Главно човешката страна ще преобладава. Но... каквото такова, важното е нашия човек да спечели. Имаме почти на половината време, което е добре. Така. Главата ще оставя така. Да направим такова. Чакай, бързо. Така. И такова. Сами трябва бяло. Оф, нещо съвсем се побърках аз. Не, по-скоро ще ги лепнето така. Не! Стой. Червено око. Черно око. Упси дейзи. Стана малко несиметрично, ама какво да се направи? Банер, бейс калъра да бъде бял. С bottom right, top left, top right, stripe bottom. В черно. Финишираме. Я. Добре. Това ми харесва. Какво да му сложим за нос обаче? Какво да му сложим за нос? Добре, трябва просто да избера някакво... така. Добре, ще стане мега яко зомби. По-скоро мега смешно зомби. Оооо! Една минута лефт. Не, това леко му излиза от... леко му излиза от главата. Какво да направя са? Така, това чудо трябва да го деспауна. Сега трябва да направя... имам 30 секунди, за да направя ръка, човешка. И надявам се пичовете да разберат моята идея.
Наистина го направих не точно както трябваше, но според мен самата идея е страхотна. Пък не знам другите какво ще мислят по въпроса. Лайм, мога да сложа някакви петна. Ето така, че е започнало да го прихваща, например. О, да! Бум! Готови сме! Надявам се моето зомби да спечели. Пък да видим. Тук имаме по-скоро Костенурка Нинджа. Не знам вие какво мислите, но това е прича на Костенурка Нинджа. След това имаме... О, sweet зомби! Това ще спечели! Тук имаме малко Бен Тен, според мен. Той е с многото очи. Добре. Поне ме разсмя. Не. Копипейст. Даже не си го е махнал. Не се е постарал да си го махне. Аз просто исках да видя как изглежда. Не. Това ще спечели. Момиче, момче. Е това. Това искам да спечели. Да, моето може да е смешно някакво, но това просто разби всичко. Не знам защо нямаше Legendary. Беше много яко, нали? Тук виждаме такова. Зомби охлюв. Такъв лачесен. Така, друго какво имаме? Това ли издава зомбито? Аз не мисля така. Па не знам. А, моето. Зомби човек. Полуграняса зомби. Е, супер пуп! What the fuck? Тия пичове не разбират идеята ми. Кое? Какво? Моето сега ще бъде толкова назад, че направо ми е лошо. Само като видях колко хора държат пуп и супер пуп, направо... Затова няма го сум, защото това не е зомби дори. О! Моето е второ! Oh yeah! Yes, bitch! Моето е второ! Това спечели! Ами, добре, аз съм мега доволен! Моето е второ! Предния път първо място, сега второ място. Не, никак зле. Та пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, много харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да насите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И боли, че гляхте. Бай-бай!